историята на днес и утре. След премиерата се случиха много неща. Като, например, петте медии, които разпространиха нашия филм, спечелването на наградата Арлекин и огромният постигнат успех, който никой не очакваше. Тези неща са една голяма част от историята днес и утре. Но, както всяка история, тя трябва да бъде разказана от самото начало. Всичко започна от простата идея да покажа приятелите ми и техните таланти или хобита, защото те бяха моето най-големо вдъхновение в този период. И така хиляди варианти минаваха през главата ми, като ги записах в компютър си, в дневника си, а понякога и в час по математика. Разказвах ги на всичките ми роднини и дори на моите съученици, на които успях. Накрая, след като добих ясна представа за това как и какво искам да покажа във филма си, започнах план за заснемането. Писах на всеки един дали иска да участва и за моя радост всички се съгласиха. Скоро имах план, имах цел и беше дошло време за действие. Давай. Не, спри. Как е мисля? Не. Оф, чакай, кажи ми, чакай. Дали фу? Трябва да се поведете. А, ти снимаш и мен или? Дай! Дай, гледай повечето неща да си ги правиш едно. Гледай напред. Да се обръщам ли така или направо напред? Чакай. Чакай, на къде тръгнате? Наше супер! Давай! Тони Хоук да го... Това защо падна? Какво стана? Добре, получиха се някакви кадри между другото. Може да гадат, трябва да стане. Представете си го. На 15 март вече бях готов с всички кадри, след това последаха няколко дни в обработване и филмът беше готов. Кандидатствахме в Международният филмов фестивал Арлекин и месец по-късно излезе съобщението, че сме приети. След като корицата на днес и утре беше създадена, на 27 май филмът беше официално качен. Много приятели и познати го харесаха и решиха да го рекламират, за което съм им много благодарен. С огромен късмет майката на моя близка приятелка написа статия ден след премиерата, а дни по-късно други медии показаха огромен интерес. Така филмът събра повече от 3000 гледания за 3 седмици и супер голяма подкрепа от всякакви хора. Но това не беше всичко. На 8 юни филмовият фестивал беше открит, а на 10 представихме филма си пред жури и други участници. Големият ден за нас и специално за мен беше 11 юни, когато се проведе награждаването. Познайте какво стана там. Да е приключил, без тези хора създаването на днес и утре щеше да е само мечта. Благодаря ви, че с вас успях да го направя реалност. Ако може само едни много силни аплодисменти за всички участници в този филм.
За тези, които все още са останали, само да ви напомня, че скоро излиза новият ми филм Днес без утре, който ще може да гледате в YouTube канала ми. До скоро!